Костаба, машинки, магаренца. Жага играем. Ще да пустим една камера. С камера вървяло. Ще да оправим перчома. Перчома да оправим. Перчома. Така. Midas Coin. Така, на DMH. Оня ден, като беше на лайв. Оня ден, преди 10 дена сигурно беше. Една седмица. Му казах да такова, да влезне в тая, купи един бонус на 100 евро, му даде 100 екс вътре в самия бонус, една монета от 100 екс. Жега играем на сериозно. Смисъл, ще купувам бонус 5 кила, само че ще върта 5 пъти на 50 евро. Да видим, да не се излъжи сама да владе. И след това ще купа на 25 евро. Айде успех на мен. Има ли ми лъдече да видя? Първа. Чакай, че аз като намалува телефона и не го чувам. Чакай, сега спрях. Добре. Така е добре. Така, първа вратка. Втора. Аре, дай ги сама, бе. Добре. 10 евро дай. Трета. Те се избиха, бе. Супер. Четвърта. Аре, излъжи се, дай го сама, бе. И последна, пета. Добре, 30 евро сме горница от тези 5 вратки. Бе, я на Макс Бет да въртна 3 пъти. Бе. 3 пъти за щастие. Един. Дай поне един. Аз гледам за мита, че виж какво ми даде бе мене. Тъмън викам, дай поне един мина да взема тези 5 екс. Е, баси! Просто май на Филипето, колко пари си ти бе човек? 6400. Две линии по 3200 огърлици. Е, тя се свърши сесията на мен. И аз гледам тая птичкаца там и викам бе, дай един мидас 5 екс. Тя още два пъти да въртна. Дай сега и бонус и направо се полудява. Нещо ти става, голата ти те слуша. Аре дай го бе майка му стара. И трета. Така, отивам на 25 да вземам бонус. Така. Айде, имаме и бонус. Ей, що не го даде на 100 евро сама, мама? Вие работите ли? Това стана супер, бе, мен. Бързи, смели, сръчни. Без да се бавим. Давай сега. Давай, майка. Давай, моето момиче. Айде, пиленцата ми то. Айде, сладката ми. Монетки. Ма не такива, де по-сериозни, де. Е, дади го, ама. Няма стинки. Стинки няма, брат. Дай по-бързо. Е, какви сте по две. Оне ден на DMH му дали 100. Монета на мен, що не ми даваш. Аре да. Няма тя дадите в гърлици до там беше. Гледай по две. Огърлица ми дай поне. Не пръстен, огърлица. Има ли то няма така линия? Ми да са, аре дай го да е. Поне половината бонус да избиеш. Аре на последна вратка ми да са. Е, няма. Чай да върта малко. Гледай колко стинки сега ми даваш. Поне един ми да забеш в кръва. Мидас, 15 екси това. Чай да я спръвя. Сега ще въртна 5 пъти на 50 евро. И пак 3 пъти на 100. Една. Мидас, дай го да е. Дай го. Не е дядото, ма. Една. Две.
Ми да сари да е, подмина го. 3. 4. 5. И 3 пъти на 100. Аре пак магическите такива. Една. Мидас. Две. Мидас, ари да е. Три. Е, те се избихте, даже сме горници. Пак ще въртна 5 пъти на 50. Не, този път ще въртна 3 пъти на 50 и 5 пъти на 100. Една. Две, дай го, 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 ти насам. Ари да е. Две. Три. Добре. Сега 5 пъти на 100. Една. Ми да сари да е. Вкарай го да е. Ей! Подмина го. Колко екс са това? 15 екс бях. 1500 евро бях. Втора. Трета. Мидас. Четвърта. Абе, на 100 се е дала някоя печалба, бе. И пет. Айде, дай го да е 2000 евро за Мидас. Ето го е, майка му, старото. Това е нивото, бе, човек. Това е нивото, бе, майна. Ако купа един бонус, какво ще стане? Купаме един бонус и това е. Това е нивото. Не, няма да го купа. Не, не, не. Няма да купам. Не, не, няма. Чай ще въртна още 2-3. Дай го, Мидас, моля ти се, бе. Дай го, бе, дай го, бе. Мидас, бе. Мидас, 50 екса, бе. Ако купувам, бе. Ма трябваше по-рано го купя, защото ще ще... Откова. Давай, давай, спирай. Купувам, бе, защото обича смелите ми. Вие работите ли, че е да го побера? Бачката. Аре, давай сега. Добре, ама... Слаби ехчета. Поне ги дава. Давай, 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 давай. Мидас. Мидас. Аре, ма. Мидас, де. Един Мидас и смисъл. Два Мидас и смисъл номер едно. Аре, де. Айде, да един Мидас и избиваме, бе. Аре, бе. Даже сме горица, дай го. Не е лао да ме мена. Мидас. Един Мидас се избиваме. Ари да е. 4000 станаха там. В каса 4200. Ари да е. Няма го да е. Издокарам. Тя базовата дава повече отколкото да купувам бонуси ме мен. 1680. Издокарам много яко. Карама. Дай го сега сама. Аре, още съм на 100. Не, внучката, бе. Дядото дай, бе. Аре, Мидас. Те са малки, ама пак. Чай ще взема на 51. На 25 не се изби, на 100 не се изби, а на 50 вече се изби. Ай, правим 10 кила и свършва филма. 10 кила и филма свърши. Айде. Върнем пак до 10 000 баланс. Почвай се. Яко ми да си, това е. Яко снимки, яко ми да си, без да се бавим. Не е такива снимки. Добре, 600 даде. Още 3 ми да си искам. И стотинки. Аре да, аре да.
Е, гледай сега какви стинки ми ги даваме, майна. Само споеди ми да следиш с мина. Аре, остави го. Добре. Още малко ще избим. 6 вратки имаш. Мидас. Аре, дай го вече сега. Не бай бай. Гледай са малко, е майна. Пак няма го да е мена. Аре, май, ти ли няма да се избиеш, ма? Чай да спре един път, мога ли, бе? Аре, дай го да е. Гледай, бе, внучката вкарва, бе, мене. И то не се избе. Я, биквин. Точно така. Бачка ти ли, бачка ти. Чай да поспира малко, бе. Пет. Я три пъти на сто пак. Едно. Мидас. Мидас 27 ексама. Две. Три. Една. Две. Три. 4. 5 мидас. Добре, ако помиди на 25. Не, гледай какво направих бе мене, не трябваше да върта бе. Тогава ще окупа на... Аваре бе, един трябва да се избива, направо го купувам на 100 бе. Един поне трябва да се избива мене. Еми бонус, давай сега вече. Изби го това. Ще мълча. Без коментар. Старт. Оф, и то няма се изби. Дай сега за последно ми да се бе. И то не се изби, бе, майна. Какво стана, бе, човек? Хубаво, почнах ми... Абе, направо тук купувам пак, бе. Три ми да се искам, поне. Три ми да се... Поне 25 екс на всеки мидас. Аре, дай сега големите ексови и мидасите. Добре, с 7 почвам. Поне не сме с 1 и 2. Там, 2. Аре, дай. Е, 20 екс как го подмина. Аре бе, това мидас, какво стана бе? Ей го. Няма го. С 300 евро ли ще му оставиш, ма? Даде го. Дай го още два пъти. Мидас. И вратки не дава, само една вратка дай го сега, допълнително с дявол. Мидас.
Ари, ма! Гледай се малко, бе, майна, само един пъчо го даде. Аре, дай го да избия и бонус поне, ма. Гледай се малко, бе, майна. Е, дали го даде, се ни види бокука, последния влак панах. Трети бонус за щастие. Без да върта, без да е бава. Защото като въртам веднага да следващата въртка празни 20 секции или нещо такова. Работи си ли? Аре, давай, прайма 10 кило и кой откъде. Аз трябваше още на тези двойна линия в гърлица да се справя. Купи един бонус там и беше. Гледай, само по две даваме мене. Карай една хубава монета, ма. Дай, ай сега, давай го. Айди. Лека подминаваме мене, пет вратки останах. Иди, Мидас и го избих. Мидас, ма. Мидащо, къде е Мидащо, ме? Чаплич. Ай, стига, ме, няма го да. Или пак на последна ще ме бави. Дай го, дай го, дай го, върти го, ме. Няма, подминал. Огърлицата червената в кара. Аре, ме, дай го, ме. Дай го, ме. Гледай си работата, ме, буклук. 4-400 каса имаш там. И сега гледай върта и веднага голям екс. Ето, 7. Овен казах. Прицаках серията, сесията ме. Направо си прицаках сесията, не е истина. Умирам от яд, честно. Майка ти, мръсни, бъпука, мръсни. Супер си, ме. Празно го даде. Идеалка си. Аре, ма, къде са тексовите, ме? Спря го, ме. Ти опай, да. Е. Ох, майко. Е, допълнителна вратка, да е. Чак да не повярвам. Аре, ма, ход стана, ме. Нито ексови, нито ми да си... Гледай се малко, троен лаут празен. Яй, кой си чупкай на мърце. Вратка. Дай поне един минус горе-долу да избиш бонус. Няма, братче. Няма нищо. Ей, как се издокарах наистина. 970 евро да ви са. Ей, дай го сега сама. Сама си го вкарай. Или ма дигни до 1250 да взема на 25-1. Аре, дай ми да виж колко стинки има. Къде е отпред? Го няма. Как му жагваме мене? Повече на втора вратка бях готов. Там трета, пета, шеста, седма. И сега какво правя? Барам се за ушите. Чай, три магически пак. Да въртна на сто. Една. Две, Мидас. Мидас! Не е дялото бе мене. 10, 17, 1700 бях. Чай на 25.
да ги доиграе. Мидас, поне тук го дай на 25. Няма. Мидас, Арима. Бонус. Не. Да, про ми чупи гръбнаката. Няма, братче. Чай на 12.50. Аре, дай поне върнем от мъртвите, има един бонус, дай поне ма. Аре, връщаме от мъртвите. Чай на спирачка малко е мене. Дай 56! Аре, ма. Мидас. Няма, братче. Не сака бундрука сцепен. Три уауда. Два празни уауда. Внука къде е? Е внуха. Фиазинг бях горис със своя тизинг, как гледа до тук и много яко се нахаках. Майка му стара мръста. Направо се разцепих. Айде, 0 на 0 сме. Майната ти. Аре, чао, чао. Кой откъде е? Чай на 5 евро един път обратно. Има ли 5? Аре, кой откъде е? Беше ми приятно. Майни Даминон Херен, 0 на 0. Не е лесно си прост. Не е лесно да си прост. Ай, дай, че ми се дигнаха нервите, човек.